Още не съм включил камерата и кълба. Чакай, само тук не пасна. Добре, сега е времето да ви кажа добро утро, приятели. Намираме се в село Куртово Конаре и аз съм за Шаран на фидер. Както видяхте, още включих и за кълбе. Оставам ви с мен да видим, ще фанем ли нещо. Брат ми, дядо ми се запостърва. Почва. Не е умрял. Ловим на топче праскова. Има различни милиметри. 35 грама е цялата кутийка. Йови кепа! Разтегни го. Така, приятели, брат ми е за Шаран. Разтегни го. Куртово Конаре. Търпи ли? Вие тук отделно ли платихте? Какво? Отделно се плаща тук, делци. Отделно ли? Да. Да. Леко. Чакай. Няма да не паднеш. Шаран. Леко. Чакай да намерим. Само. Айде. Още малко. Дигай го. Леко. Айде. Първия шаран е хванат. Добро утро, приятели. Днеска ще ловим тук на Трол парк България. И така, като цяло за сега нищо. Това се намира в Куртово Конаре и сега ще лова с фибростъклото. Тя ще е най-хубава. Според мен да. Някой харесва, пък други валици. За сега нямам успех, но надо да имам сука. Ето този колега вече ето там вади. Хваща риби. И така да се фане риба. Като цяло не правим много големи дистанции, защото рибите са по-наблизко. Успех на всички, които са тук. Десетният камера. За какво? Нека биш. Да фокусира обективно. Как ще му падне батерията, бе? На кое? На камерата? Но той не е свързан към камерата.
Това се прави. Това се прави направо от магазина. О, розовку. Не знаю, розовый. Это розов. Отвали борода. Вот това. Сега ще се сложи. Където силиконът. На такива силикони либи. Ще тук. Сега ще пробвам на розова либера. Розовата либера. Не знам дали. Какво ще стане. За сега рибите малко. Дали няма само братница шуранчето. Иначе като цяло риба няма. Поне за сега, после ще се разбере. Сега да го видите. Ето с силикон, с коти и цяло взимат рибите, но рядко. Не, много не беше. Добре, като цяло не ми се говори. Аз съм много по-хубави силикони, но рибите си искам. Приключваме риболова за днес. Ще се видим отново, когато дойдем за риба. Вече закачих. Всичко е наред. Гайса. Отпускаме. Ето, както казах, метър от фидер. Топче Панаско. Имахме 4 шарана. Не беше никак зле. Но трябва да си ходим. Айде. Чао!